Здравейте хора, добре дошли в днескашното видео. Знам, че не съм снимал от много време, но както и да е. Днес ще играем на сила Бенър, че ще ви покажа базата ми. Аз съм стария бъртово 11 пъти, имам ето тази ръка. Така да започваме. На първия етаж ще имам пак крамат макмат. Тук имам го от дин. Те ги взе, защото се паднаха. Треноструцо турбо тремия. Един приятел ми го подари, Лос Бомбинитос. Един приятел ми го стилне го подари, бомбандирота, които са ми за ритуал. Нашия приятел Никола, разбира се, ми даде треноструцото и това и да. Аз играя в неговия private сервер. И да. Каказито сателито. Пак го взех от админ абюза. Трипа, както виждате 5 трилиона. Нека да се качим на горния етаж. Както ще е доста кратко, но искам да се извиня наистина, че не съм снимал от толкова много време. Бизонте Jupiter Diamond, Extinct Traveler, La Cucaracha Yin Yang, Black Hole Gold, Лавака. Това един приятел ми го даде. Бизонте от базата на Сами на админ абюза. Extinct Traveler направихме един трейд с Сами. С един мой приятел, чакай. Това е от Никола. Това е от админ абюза. Един трейд тук направихме за който е много нечестен балерина Лололо за Black Hole Gold. Преди съм имал и други брейнроти, но са ставали проблеми с тях. Дул стрейт. Лаваката я взех от админ абюза. Дул е стрейт. И Янг, не знам дали го произнасям правилно. Рубини Фомин Джуниор от админ абюза. Това е от базата на Сами на админ абюза. Естех. Пум. Трябва да заключа. Ще да не влезе някой случайно. Лострелитас или Астрелитас. Това е от админ абюза. Това е един приятел ми го подари. И да, хора, това ще е доста краткото видео от мене, но да покажа, че съм жив. Се полекна парите. И да. И това беше всичко от мен. До нови срещи.